бил нощен пазач. Обаче една нощ той свършил по-рано работа и се прибрал изненадващо вкъщи, при което Гошо заварил жена с някакъв мъж в леглото. И като го фанал, и като го разпукал от бой целия, направо го смлял, разшлякал го в леглото. Нос, мос, скули, тука, ченета, всичко в корема, го бил оня куца, едва си тръгнал, едва се отървал от Гошо пазача. После се оказало, че въпросният прибит човек бил републикански шампион по бокс. И какъв е извода? Незнанието е сила. Така, един човек учил да се търси работа във ферма и намерил нали едно селце, до което имало много голяма ферма, намерил началника на фермата и започнал да разговаря с него. И му казал, нали, добър ден, аз търся тук работа във фермата, и началникът му казал, дошъл сте на правилното място, защото ние набираме всякакви кадри за хранене на животни, за извеждане на животните, за чистене на животни, всякакви кадри набираме. И човек казал, ми, аз нямам никакви претенции на каква позиция ще бъда, просто искам да ми плащате 6000 лева заплата. И началникът му казал, моля, колко да ви плащаме? Той ми 6000 лева заплата искам. Как ще ти плащаме 6000 лева заплата? Ти ненормален ли си? Той казал ми, аз притежавам една изключително рядка дарба, която никоя няма, и затова искам 6000 лева заплата. Той му казал, каква дарба па имаш точно пътиве? И он му казал, ми, аз разбирам абсолютно всичко, което кажат животните. И той, моля, ами аз разбирам, говоря езика на животните. Как ще говориш езика на животните? Ти ненормален ли си? И той му казал, ми, това е положението, затова искам такава заплата. И началника му казал, я, кажи ми тук сега, какво казват тия крави тук? И човека се заслушал, не? И кравите човека е слушал и казва, да. Кравите казаха, че всеки ден дават по 100 литра мляко, обаче ти и кмета пишете, че дават по 60 литра мляко и останалите 40 ви си ги делите на 2 и ги прибирате за себе си. И началника и... Ама не, като и нищо не означава, това нищо не. Я ми кажи какво говорят е уния свиния и там. И човек се заслушал и чува... Да, вика човека, да. Какво казват? Казва, че всеки път като се опрасят и те раждат по 20 прасенца, обаче вие с кмета пишете, че раждат само 10 прасенца, останалите си ги делите на 2 помежду себе си. И такъв началник е супер състреснал. Добре, вика, ще дам 6000 лева заплата на месец, само тихо не дей да кажеш на никой. И нали тръгнали да вървят, да си говорят за фермата, минали покрай ни овце и овцете. И началника казал, не ги слушай, ние с кмета бяхме пияни тогава. Така, в един ресторант влиза един човек, при което келнера идва и му дава меню и той вика, аз не искам меню, искам да ми донесете една лъжица. И келнера, ама няма ли да поръчате? Ще поръчам, ми донесете първо една лъжица. И келнера отшел подзая в кухнята, взел една лъжица, занесъл му нашия човек, облиза лъжицата два пъти. И казвам, да. Вика, вие тук предлагате пилешка супа, само че пилето ви е много гадно, бъкано с консерванти, освен това е пълно с вода, бульона му не е хубав, не ви е хубава пилешката супа. Да, предлагате шкембе чорба, само че бульона е вкиснал, защото е от 4 дена и не сте го изхвърлили, явно не сте продали шкембето. Не е добре, обаче, облизал пак лъжицата, телешкия ви гулаш е много хубав, искам един телешки гулаш. И келнер е такъв съседствено на малко. Къде баси кафе това? Учил отзая в кухнята, разказва на главния готвач. Готвач нали се учува, нали така малко, ама взява една паничка, сипал му един телешки гулаш, сервирали му телешкия гулаш, човека си го изял и казвала, сега искам да ми донесете една виличка. Келнера, вилица искате? Да, искам да ми донесете една вилица. И келнера нали учил пак, отзая донесъл му една вилица, то облизо и казал, както вече се разбрахме, пилешкото ви е гадно, защото е бъкано с консерванти и с вода. Да. Облизо пак вилицата. Обаче... не, и свинското ви не е хубаво. Имате карета, ама са не такива гадни, замразени ги държите във фризера. Не са ви добри каретата. Облизал пак. Имате много хубаво заешко. Много приятно. Чакай. Заек с спанак. Да, искам една порция заек с спанак, защото заечето ви е прясно. И келнера супер са... троснал са такъв отшел отзади при готвача. Разказвам му за какво стана въпрос. Готвача пак се изумил супер много, обаче нали сложил една порция заешко с спанак. И келнера му занесъл порцията заешко с спанак. Човека си изял порцията, много вкусно му било и казал, искам сега да ми донесете една малка десертна лъжичка. И келнера, ма как, няма ли да поръчате просто десерт? Ми не, искам една малка десертна лъжичка да ми донесете. И келнера отишъл пак отзади при главния готвач, му казал, той пасенска десертна лъжичка да му донесем. И келнера казал, я чакай малко, взел десертната лъжичка, отишъл при една от сервиторките, дръпнал и гащите и натъркал десертната лъжичка долу на чатала. При което взел десертната лъжичка, дава на келнера, келнера учил, занесъл десертната лъжичка на човека, човека направил и казал, ай, Ванчето, тук ли работи, бе? Така, една
една жена решила да изненада мъжа си. Докато той бил на работа, тя от някакъв каталог избрала някакъв невероятен гардероб нов за спалнята, направо звъннала на телефона и дошъл майстора да я монтира новия гардероб, с което тя искала да изненада мъжа си. И майстора монтирал гардероба, монтирал го, всичко било, нали, окей, тя се разплатила с него, майстора си тръгнал, обаче, нали, те живели до трамвайната линия. И всеки път, като минал трамвая и гардероба почнал да скърца, е такова и скърца гардероба и това е много дразнищо. Вика, тази ще чака може 10 минути да какво стане, бам се 10 минути минал пак трамвая и гардероба. И тази супер много се изнервила, набрала телефона пак на техника и му казала, ало, тук е гардероба, който поръчих и който вие монтирахте, ами всеки път като мине трамвая и той не спира да скърца, отвратително много скърца, то не се седи, елате да си го оправите. При което на вратата се звъни след един час, идва въпросния майстор да ремонтира гардероба. И майстора вика какъв е проблема и жената, нали, му обяснява, при което те изчаква трамвая, трамвая минава и гардероба почва и целия скърца. И майстора казва, ми аз така не мога да установя откъде идва скърцането, ще трябва да вляза в гардероба и в момента, в който мине трамвая и той заскърца, аз на място ще го смажа с масленката и той ще спре да скърца. При което майстора влиза в гардероба и седи вътре, нали. През това време обаче се отключва вратата, мъжа се прибира от работа. И що да види мъжа, гледа на земята, мъжки обувки. 45 номер е такъв патлак. И какво става тук? Влиза в спалнята, гледа жена му седи на леглото. И какво правиш, ма? Какъв този гардероб, ма? Къде са тези инструменти на земята, ма? И тя ме такова, каквото такова, какво става тук? Отваря гардероба, гледа го майстора, седи вътре. Ти какво правиш тук, бе? И майстора му вика, а сега ако ти кажа, че чакам трамвая, ще ми повярваш ли? Така. В един бар едно момче и едно момиче се закачат, нали, свалки, той купува питиенца, тя ги изпива, нали, после тя му връща жеста, купува питие, той го изпива, обаче тя, нали, така по-оправна и направо хванала за яката и го закарала от тях си. Направо с влизането от вратата, закарала го спалнята, фърлила го на леглото и му казала, виж сега какво. И той, какво? Сега ние с теб ще правим 69. И той, какво ще правим? Тя, ще правим 69. Какво е това? И тя, нали, разбрала, че въпросното момче явно не е много в час, нали, с любовните игри и му обяснила, виж сега. Аз си сложа главата между краката ти и ти си сложиш главата между краката ми. И, нали, едно, две, три и си направим егати кефа. И момчето ми, добре, нали, тя си сложила главата между краката му, той си сложил главата между краката. И започнала тя, едно, две, три и той да се засили и маската изпърдява се супер мощно, при което момчето и тя така, нали, супер сконфузно и стана, нали, му става и смешно, нали, защото тази, нали, в лицето ужас. И тя, моля ти се, стига да я извинявай, нали, опущах се малко, дай ми втори шанс. И той, нали, добре, няма проблеми. Тя се сложила главата между краката му, той се сложила главата между краката, и при което едно, две, три и тая пак. И момчето, и направо отметнал на една страна, станал от легото, тръгнал да си обува панталоните, слага си ризата, сакото, всичко и тя, ама чакай, тръгваш ли си, защо си тръгваш? И той вика, тръгвам ли си, не си ли тръгвам, да не мислиш, че си седя за другите 67? Така, на един строителен обект работил един 40 метров кран и отгоре на стрелата, нали, имал една кабинка и в тая кабинка оперирал един кранист. Той е кранист, дърпал едни ръчки, въртял едни неща, стрелата са въртяла, той разтоварва там товари, прави глупости, мести наляво, надясно, бетони, блокове, неща, арматурни, такива огради и така нататък. Всичко мести с този кран, голяма работа вършил. Само че един ден толкова много работа имал, че той замръкнал вътре в крана и си казал, сега аз тук да слезам 500 стъпала надолу в тъмното, вика, ще се отрепя, това си е чувство самоубийство, вика, по-добре, вика да си остана тук в кабинката, на другия ден ще си свърша работа, си продължа откъде съм стигнал. При което отворил жабката на крана, изкарал едно патронче ракия, бръкнал под седалката на крана, оп, изкарал едно суджуче, едно петълце такова подковка, много приятно. Режи суджук, мези суджук, пи ракия. Режи суджук, мези суджук, пи ракия. И така той като изпил патрона не усетил как заспива, заспал и отрямал се, нали, в крана. И след това се събуждал такова напичане на слънце, много жега и гледаш часовника. То стана 9 сутринта, то време за работа, слънцето пече през прозорците на кабинката, направо отгоре му, гадно, в гърлото му една суша, гаден махмурук, такова, много жален, много жален. А сега да слиза 500 стъпала надолу, за да пие нещо, това пак си е чувство самоубийство. И, нали така, погледнал през прозорца на крана, гледа, погледнал от друга страна, гледа и видял бай Ставри пазача долу. Видял бай Ставри и почнал да му маха. Ставре! Ставре! Ставри! И бай Ставри го видял. Ага, и загледал. И краниста, нали, започнал една пантомима. И краниста започнал. Отиди! Отиди! И бай Ставри прави.
Краниста. Купи! И бай стави. Краниста. Две! И бай стави. Гледаме, да. Краниста. Бутилки! И отдолу пазача. Да. Краниста прави. Бира! И бай стави отдолу, нали, пазача. Да. Краниста прави. Да си разклася гърлото! И отдолу пазача си гледа. И пазача изведнъж почнал да прави. И краниста седи и гледа. Си вика, то си не е нормален, е. Но си вика, сигурно не ме е разбрал, пак ще му обясня. И започна опак. Отиди! И пазача отдолу. Да, краниста. Купи! Ага, да. Две! Да. Бутилки! И отдолу пазача. Да. Краниста. Бира! И пазача отдолу. Да. И краниста. Да си разквася гърлото. Суша, да си разквася гърлото. И пазача отдолу. И пазача пак почнал. И краниста побеснява, вика аз на този мамата му на него, направил с крак, бум! Бам! Изритал такъв вратичката на крана, слязал надолу по стълбите, без да се закача с осигуровката, даже разреш, той слизаш, се приби целя, бесен, слязал надолу, песни стъпава, половин час ги слизал, ей хора, слиза надолу, като луд, побеснява, отишъл при пазача и го пана за ръката и му казва, ей, букук! Какво не разбра? Учиди! Купи! Две! Бочилки! Бира! Да се разкласяш гърлото, че съм умрял от жажда, бе. Какво не разбрава? И пазача му казал, аз всичко разбрах, го държат, аз всичко разбрах, ама не разбрах, да тъмно пиво ли искаш, светло пиво ли искаш, Абонирай се за нашия канал, за да не те пребием. Цъкни палец нагоре, остави коментар, за да не те пребием.